Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм План 1000 и в момента снимаме с Aero. Ние сме Air. Ние си направихме, както знаете, нов канал IP Gamers BG. И това е първия клип на World of Tanks. И сега празнуват май 15 години от този wargaming.net. Вижте, 20 месеца между всички игри, които са направили. Тоест, там летищо World of Warplanes, World of Warships и World of Tanks. Сега аз игра на World of Tanks. И си изразходвам всичко, за да си купя този танк. Т-29 7 танк. Апгрейдвам само доста неща, екипажа, уменията е на 93%. И да започваме битката. За това бяха дали един трети левел танк, който не може да се купи от никъде. Бяха дали подарък на всички. Аз го продавам, защото е слаб, ама струва много пари. Струва колкото танк 5 лева. Не 5, ама 4. Паднахме с доста силни. Ако спре клипа до напъне по време на битката, да знаете, че е свършило времето за записване. Снимам с бандикам. То сигурно знаете, защото над клипа излиза един линк там. И зацепи. Така. Сега трябваме с тия печаги. Да знаете, като умра ще спра клипа, защото едва ли ще е интересно да гледате другите как се бият. Омега, това не е честно. Нямам един танк 9 лева, те има 2. Оле, то направо го разцепих. Ой. Уй, оцелих един таш отбор. Съжалявам, ако чуете кучето ми. То защо стои пред другия, бе? О май гад. Оставих един от нашия отбор да плъне там кръв. Той човек, не знам как го оцелвам, бе, човек. Аз тръм по противник, като по-отило него.
Т-30. Аз следващия епизод ще играем с Т-34. Руския Т-34, не американския. Целих ли му? О, той е германец, он е Гриф. Урод. Зацепил е за световно. Айде, убиха го това. Ой. Сега чуете, що използвам автоматичния мерник. Това е защото лаги не може да се прицеля добре. Олей! Ние ги разцепихме, бе. Да, ако не знаете, аз съм от клана Цар. И така се пише. Ако играете играта, ще хубаво влезете в този клан. Приемат всички. Клана е български. Сигурно познаете по емблемата. И та. Зацепи. А не победих. И ще стопирам.